Здравейте на всички! Ние сме от Българския алианс срещу депресията, представител на Европейския алианс срещу депресията. Благодарим на администраторите на група Психология за всеки, че ни дадоха възможност да отговаряме на вашите въпроси. Това е рубриката ни въпроси и отговори с нашия екип от психолози. Която се надяваме всъщност да стане една малка традиция, в която отговаряме на въпроси, които интересуват всички вас, които в момента ни гледате, по теми, засягащи психичното здраве. Да, надявам се да бъдем полезни, да можем да отговорим на голям брой от въпросите. Също така, най-вероятно другата седмица отново ще зададем предварителна тема. Може да ни задавате въпроси в коментарите или анонимни въпроси на Google формата, която сме оставили, и ние ще излъчваме на обявената дата. Аз съм Веселина Паскалева от Българския алианс срещу депресията и с мен е Петя Атанасова. Да, здравейте на всички. Аз също като Веселина съм част от екипа на Българския алианс срещу депресията и всъщност през изминалата седмица отправихме запитване към всички вас, кои са нещата, които така ви интересуват, които са ви любопитни и на които все още не сте намерили отговор, свързани с депресията, стреса и бърнаут синдрома, който придобива все по-голямо значение и сякаш все повече може би ще говорим за него. Да, тук съм извадила някои от основните въпроси, които сте ни задали, като съм ги групирала в няколко категории. Първия, което изведохме към нещо важно, което трябва да се каже, е кое е най-ефективното психологическо течение или психотерапевтичен методика за справянето с депресия извън медикаментите. Да, на мен ми се иска да започна с това, че наскоро Световната здравна организация в своето последно ръководство, посветено на лечението на психичните разстройства, всъщност така затвърди значението на психотерапевтичната подкрепа и помощ в рамките на лечението за психичните разстройства и в частност депресията. В ръководството, за което говоря, се споменаваше наистина за огромното значение, което психотерапевтичните интервенции заемат така като място в лечението. Там бяха подчертани няколко такива така школи, които са доказали своята ефективност емпирично в времето и годините. Една такава е когнитивно-поведенческата терапия, което предполагам за никого не е изненада, но наистина това е едно течение, както така е зададен и нашия въпрос от психотерапията, който намира своето приложение широко в лечението на депресия. Може би няколко думи ми се струва добре да си кажем малко повече за когнитивно-поведенческата терапия. Навярно сама по себе си тя би могла да вземе една голяма част от нашия разговор днес, но съвсем накратко, за да въведем хората, които евентуално не са запознати. Когнитивно-поведенческата терапия се стреми да промени дезадаптивните модели на мислене и поведение, така изхождайки от вярването, че всъщност до голяма степен те стоят в основата на поддържането и понякога на влошаване симптомите на депресията. Да, мисля, че тук е важно да се каже относно когнитивно-поведенческата терапия, че тя е краткосрочна, т.е. тя е интензивна и се задълбочава върху по-скоро това, къде се намираме в момента, не обръща внимание толкова на задни преживявания в далечното минало или детството. Да, за разлика от психодинамичните подходи, които в същото ръководство бяха цитирани като също толкова ефективни при лечение на депресия. Но да, когнитивно-поведенческата терапия се фокусира по-скоро върху тук и сега, отколкото върху значението на минали често рано детски преживявания, които формират текущия ни опит. Да. Също така, както казахме, има много
В нея има много практически насочени съвети и методи за справяне, които всъщност дават добри резултати и реално създават един ресурс и за бъдещо справяне с такива проблеми, тъй като депресията е важно да се каже, че тя е рецидивиращо заболяване, т.е. един еднократен депресивен епизод може в бъдеще да се повтори. И е хубаво да установим това, което веднъж ни е помогнало. Най-вероятно, обикновено сме минали през няколко различни вида лечение. Хубаво е да видим кое е това нещото, което работи най-добре за нас и да се придържаме към него и в следващите. Да, това, което казваш, всъщност е много ценно, което е добре хората да имат предвид. Че към лечението на депресия, тревожни разстройства и други подобни състояния няма универсален подход. Тоест, ако трябва да дадем отговора, кое е най-работещото нещо, коя е най-ефективната психотерапевтична школа, може би наистина ще бъде трудно, защото в процеса трябва да се отчитат индивидуалните особености на човека, тежестта на неговото състояние, за да се избере максимално най-добрия подход, който да даде съответно търсената ефективност. Когато си говорихме всъщност до сега за когнитивно-поведенческата терапия, ми хрумна това, че все по-голямо пространство и все някакси намират онлайн интервенциите, уеб-базираните програми за самоуправление, които имат за цел да подкрепят и понякога всъщност допълнят лечението. За съжаление ми се струва, че това в наши условия културни все още е доста далеч да намери своето така широко използване сред хората, които се лекуват от депресия, но надявам се в бъдеще все по-разпространени да стават уеб-базираните интервенции, тъй като те са значително достъпни и преодоляват наистина пречките, които обикновено спират човек да потърси подкрепа. Да, понеже най-често съм чувала за пречки, по-скоро ограничения пред това да потърсим помощ. Неща от сорта на нямам време, не искам да отида. Много често хората с депресия всъщност нямат мотивацията да станат и да отидат и да започнат терапия. А пък точно интернет, онлайн базираните инструменти и интервенции всъщност решават точно този проблем. Времето за изчакване също, самия акт на ходенето и отиването, контакта очи в очи, може би притеснението се минимализира. Мисля, че стои наистина тревогите покрай това да заявиш, че имаш нужда от подкрепа, да потърсиш такава, да отидеш на място, за да се срещнеш с терапевта или консултанта, буди едно притеснение от хората, защото колкото и дълъг път да се извървял към това да приемаме така проблемите с психичното си здраве като нещо напълно естествено и с нищо различаващо се от други клинични състояния, факт е, че така темата за психичното все още е табу в нашето общество. Все още така не говорим достатъчно свободно по тези въпроси, е важно. Да. Така е, за съжаление. Много често сме чували от клиентите си, от по-младите, които не се притесняват да потърсят помощ, че много често срещат неразбиране от страна на родителите си или близки хора около тях. Особено в някои по-малко населени места, там стигмата е още по-голяма, като наистина е важно това да не ни спира да потърсим помощ. Особено след като самите ние сме осъзнали, че имаме нужда такава, мнението на близките и околните, пък и не е нужно всички да бъдат, всички да ни разбират. По-важно е да бъдем здрави. Добре, да преминем към следващия въпрос. Как да помогнем на близък с депресия, без да стигнем до изтощение или така наречения бърнаут? Тук може би е добре да направим, да отворим една скоба, за да направим уточнение, че бърнаута е състояние, синдром, така според поне международните класификации
идентификатори на болестите, които се отнася до работното място. Знам, че така в широката общественост го чуваме често като синоним на всяко едно изтощение, което изпитваме, но е важно да си отбележим, че всъщност бърнаута е синдром, който възниква и описваме тогава, когато имаме несъответствие между себе си, между нас като хора, като личности и работата, нейните специфики, професията, като това съответствие, несъответствие по-скоро може да бъде свързано с много неща. Несъответствие между ценностите, несъответствие между нашите лични ресурси и това, което така длъжността ни налага, но за да не влизаме повече в подробности, искаше ми се само това да очертаем леко. Относно въпроса как да подкрепим наш близък, който в момента преминава през депресивен епизод, като същевременно съхраним себе си, на мен ми се иска да кажа, че няма как да бъдем полезни, няма как да бъдем адекватно подкрепящи, ако не се погрижим на първо място за самите себе си. Така че аз на този въпрос бих отговорила така, да не забравяме, че ние сме хора със свои собствени нужди и потребности, които имат нужда да бъдат задоволени преди да мислим да се грижим за другите. Знам, че това би звучало много трудно в контекста на човек, който полага грижи и подкрепя борещ се с депресия или с някое друго психично разстройство. Виждам това в ролята си на психолог в разговори с родители, които се грижат за децата си, за юношите или дори за младежите понякога, които са били диагностицирани с някаква форма на психично разстройство. Виждам колко загрижени, колко потопени са в лечението на своите деца и колко често понякога всъщност забравят да се грижат за себе си. Да, и чувстват стрес, който биха определили като прегаряне. Като прегаряне, Родителите, въобще и близките са част от оздравителния процес. Те понякога са част и от болестта, но наистина без тях, без социалната подкрепа, без въобще социума, без обществото, много трудно би могъл да се възстанови човек, защото той не е сам по себе си. Човека да не забравяме преди всичко, че е социално същество. Не напразно. Така е. Тук мисля, че ти го каза много добре, че трябва да по-скоро да изследваме собствените си граници, къде е нашата граница на изтощението и да наблюдаваме, тъй като ние не можем да бъдем полезни на никого, ако самите ние не се чувстваме добре. Това разбиране, че може би човек колкото повече дава от себе си, толкова повече той е неизчерпаем, мисля, че в случая не важи с пълна сила. По-скоро идва момент, в който се чувстваме крайно изтощени, пък в същото време това, което също съм забелязала, че ако човекът, който има проблем, има някакъв застой в лечението или дори връщане назад, всъщност човек, който полага грижи за него, чувства някаква вина, което още повече усложнява ситуацията. И тук искам да отбележа, че по принцип е редно да потърсим помощ и може дори да се ангажираме в някаква група или общност, която е на хора с подобни на нашите проблеми. В други държави, например, при хора с зависимости има група за подкрепа на съзависими, което е много важно. В този контекст групите за подкрепа са един много добър вариант, който може да потърсим. Да, и биха били наистина огромен ресурс за самопомощ. Точно така. Добре. Следващия въпрос е защо на все по-малка възраст деца биват диагностицирани с депресия? Аз мисля, че поне лично за себе си не бих могла да дам еднозначен отговор за това. Тъй като от една страна, ако погледнем само статистиката, тя сама по себе си наистина сочи, че такъв ръст, изпадане на възрастта за диагностициране на депресия, тревожни разстройства, те наистина са много преобладаващи. Наистина такъв ръст има. Но би било много опростенческо да приемем тези числа като абсолютна истина и факт, без да се запитаме на какво се дължат всъщност.
И ако направим едно малко проучване или просто дори се замислим, всъщност можем така да си дадем сметка и да видим, че така хората са развили способностите и ресурсите много по-добре да разпознават типичните прояви, симптоми, характерни за депресивните разстройства и съответно са много по-склонни да потърсят помощ. Това може да обясни и числата. Веднъж заявили помощ, хората влизат в статистиките. Да. Те биват отразявани там и числата говорят за това. От друга страна обаче, неизменно наистина стоят много динамични промени, които биха могли да повишат риска от отключване на депресия, на тревожни разстройства. Първото нещо, за което се сещаме, е разпадането на традиционното семейство. Много деца, много юноши, тъй като във въпроса се питаше конкретно, специфично за тях, да голяма част от тях вече живеят в семейства само с един родител или в смесени семейства след като първоначалната двойка така се е разпаднала. Всичко това обуславя и предполага възникването на ситуации, които могат да повишат риска от отключване на определени преживявания, които могат да бъдат предпоставка за разкриване на симптоми. Добре. И всъщност следващия въпрос може би до някъде е свързан с предходния. Може да ги обвържем, за да не преминавам директно към и да се препокриват двата отговора. Какви са причините за така наречената пандемия на самотата и изолацията в днешно време? Води ли до депресия? Аз тук всъщност преди малко исках да вметна, че може би COVID-пандемията, изолацията е една много голяма предпоставка по-скоро за депресивни симптоми. Особено в контекста, както каза, на семейната среда, оставането вкъщи, затворена с изцяло близкия кръг, семейен кръг, без контакти извън семейството, наживо, без някои от основните ни занимания. Дори по едно време беше забранени спорта, разходките в парка, така без право на чист въздух. Може би влошиха тези симптоми, които са били изразени, може би в по-леки варианти преди това. Да. Пандемията от COVID-19 наистина доведе до влошаване на преживяванията, страданията, симптомите, които хората вече са имали като част от диагностицирано психично разстройство. Това видях и в младежка къща скрити лайкове, в която работим с млади хора с психични проблеми. Наистина цялата безпрецедентна ситуация, която беше толкова непозната, толкова чужда, нямахме изработените механизми за справяне. Някакси всичко това допринесе за обостряне на състоянията на младите хора, с които те бяха заявили влизането си в програмата, по която работим. Но нещо друго си мислех аз, като излезе малко извън пандемията, макар че тя все още да става така обект на разговори. Чуваме и в новините как продължава да се загатва една такава идваща нова вълна. Но слушайки те всъщност за изолацията, си помислих така, че всъщност социалните мрежи, умните устройства, екраните, технологичния напредък, колкото и да улеснява живота ни, да прави достъпа на информация толкова лесен. Вече наистина всичко е на един клик разстояние. Всъщност това много ограбва от уменията ни, от способностите ни, въобще от възможностите да се свързваме с други хора. Струва ни се, че всъщност много по-лесно бихме установили контакт с приятели, с близки, но истината е, че така последни емпирични данни сочат, че повечето време, прекарано в интернет пространството, всъщност е право пропорционално на усещането, на това субективно усещане за самота и изолация. Тук ми се иска да вметна, че това може за някои хора да не звучи като особено голям проблем. Но всъщност англичани и японци, ако не ме лъжи паметта, са си дали сметка за последствията, които самотата
самотата и изолацията могат да имат върху психичното здраве. И в тази връзка, струва ми се, през 2018-2019 година назначават министър на самотата, който има така нелеката задача да се грижи за хората, които така изпитват субективното усещане на самота и изолация. Така проучвания сочат, че в Англия те са един немалък процент. Макар тук при нас да липсва такава статистика, струва ми се, че не по-малък би бил процента на хората, които са заявили, че се чувстват самотни в България. Да, ти спомена преди малко и за социалните мрежи, които също, колкото ни свързват с останалата част от света, колкото ни дават достъп до лесна информация, социални мрежи като някои от най-известните, Facebook, Instagram, които предимно се ползват от млади хора, всъщност там живота, може би цялото всичко, което се случва в тези социални мрежи, дават може би едно малко измамно усещане за света и за това как живеят хората, за това какъв би трябвало да бъде живота, за отношенията в семейството, за статуса дори, тъй като сме виждали много млади хора, които по цял ден гледат живота на звездите или пък това как изглеждат те, как живеят, но всъщност правили сме обучения по темата и сме говорили много пъти за това как, може би това не е най-реалното нещо. Там се ползват много филтри, много предварителен сценарий за дадена снимка, пост и така нататък. Дали това оказва влияние също и върху себеоценката на младите хора? Много, много силно влияние оказва със сигурност, особено на юношите, които тепърва са в процес на формиране на идентичност. Те търсят образи, с които да се идентифицират, и това често минава през онлайн пространството, мрежите, в които те прекарват немалко време. И всъщност, когато няма съвпадане между истинския, реалния аз и идеалния аз, този, който така ние сме посочили, че според нас е такъв, виждайки всичко, което ни излиза в социалните мрежи, тогава настъпва едно много дълбоко разочарование. Една много дълбока тъга, че ние никога няма да достигнем това идеално аз. Да, и че няма да може да изглеждаме така, или да имаме толкова възможности, или живота ни да бъде такъв. Изобщо, да. Да. Много опасности крият онлайн мрежите, въобще интернет пространството за подрастващите, за децата, за юношите, и социалните мрежи, нереалистичните картини и сценарии, които се развиват там, са една малка част от така опасностите, които дебнат младите, юношите. Кибертормоза също е една много голяма графа, която можем да причислим към опасностите на интернет пространството, която не бива да се подценява. Важно е така децата, младите хора, юношите също да имат и механизмите за разпознаване на фалшивите новини, тъй като наистина в търсенето на сензация, в търсенето на нещо, което да бъде гледаемо, четаемо, за съжаление журналистите понякога забравят за журналистическата етика. Когато видят едно такова разтърсващо заглавие, това може да предизвика наистина дълбока тревога и стрес у юношите и децата. Да. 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 Ние сме правили дори игра в младежката къща с такива подобни заглавия от различни медии, предимно жълти, които всъщност да видим какви усещания причиняват заглавията, и наистина има първоначално елемент на изненада и дори на страх. Ами, добре, това бяха въпросите, които сте ни задали днес. Другата седмица ще пуснем отново тема, в която може да ни задавате въпроси под поста в коментари или анонимни въпроси на Google формата, която ще сложим, и отново ще запишем и ще излъчим видеото на посочената дата. Благодаря ви за вниманието. Благодарим ви, че бяхте с нас. Надяваме се това да се превърне в една поредица, в която се събираме заедно да си говорим на теми
свързани с психичното ни здраве. Благодарим ви още веднъж.